драги неврокопчани, знаете, че идеята да се възстанови тази много важна, престижна литературна награда на името на академик Людмил Стоянов е на Съюза на българските писатели и на община Гоце Делчев. Така че от няколко месеца Боян Ангелов и вашия любим кмет Владимир Москов обсъждат и разгледаха редица номинации и се спряха журито и двете институции на една фигура, която ви е добре позната, защото е ваш съгражданин, поетът, публицистът, есеистът. Доста работи може да кажем, даже и детски книги, класик на детската литература, Петър Андасаров, един от най-ярките съвременни български писатели с значим принос през последните години за българската литература и словесност. От две години насам издателството Захари Стоянов започна издаването на неговите съчинения. Те са вече 8 книги, в които се включват всички тези жанрове, за които споменахме. Трябва да кажем, че това мило тържество е и под егидата и с благословението на негово високо преосвещенство неврокопския митрополит Серафим. И то съвпада с една идея на кмета Москов да донесем дарение на книги на няколко издателства. Български писател Захари Стоянов. Те отиват за училищни библиотеки в Драма и в Кавала, както и за вашето читалище, едно внушително дарение, класическа българска литература, съвременна българска литература. Уважаеми присъстващи, за мен е особена чест да присъствам в днешния ден във вашия град. Искам да кажа, че за първ път през живота си идвам в Гоце Делчев и съм възхитен от града и това, че в древния Никополис Апнестум е бил и самия апостол Павел, който основава една от апостолските християнски църкви. Този град с такава величествена традиция, с такъв дух и който носи името на един от най-великите българи Гоце Делчев, наистина заслужава такава участ и такава съдба. Аз съм благодарен на община Гоце Делчев и лично на кмета Владимир Москов за това, че ние отново възстановяваме наградата академик Людмил Стоянов. Ако ги няма българските общини, няма да има и българска култура и конкретно българска литература, защото докато държавата се начуди и се наумува, всъщност може да загине най-важното – културата на един народ. Цялата тази традиция показва, че ние наистина сме на прав път и смятам, че с ръководството на община Гоце Делчев ще продължим в тази насока и наградите на името на Людмил Стоянов да се множат. И позволете ми да поканя господин Петър Андасаров да връча наградите от името на община Гоце Делчев и от името на Съюза на българските писатели. Заповядай. Честита награда. Безкрайно съм благодарен на община Гоце Делчев и на Съюза на българските писатели за тази висока награда, която за мен е знакова. Това са двете литературни награди национални, които аз получавам. Най-големите, най-значимите и най-скъпите ми. Наградата академик Людмил Стоянов, националната награда и националната награда Георги Чакаров. Благодаря на журито, детето на Владимир Москов, на Иван Гърницки и на председателя на българските писатели,
Боян Ангелов. Не ми даде награда голяма в моят творчески живот и никакво почти внимание не само към мен, а и към още един-двама души. Моя град Разлог, където получих и средното си образование, а ето че с тази награда ме дарява този първи град, който съм дал. Може би се дължи и на това, че тук все пак е Владимир Москов, който безкрайно уважавам и обичам, тъй като той също ни обича. Благословения са хората, които обичат литературните творци.